Аз съм на най-якото място на река Тунджа, на края бивак. Другия път ви обещам, че ще взема дрона и ще направя снимка от друга. Правих сега вкъщи още през зимата и сега ще го пробвам. Добре, пишете долу в коментарите дали ще ме издържи сега. Ето това ми е дървото. О, Боже! Мисля, че трябва да не използвам чипсо, защото аз разчитах много на чипсото, когато се оттепи. От това въжетите изобщо не бяха стегнати.